Репортаж на Марин Николов. Велизар от село Кочан е човекът подал сигнала до МВР и ДАНС срещу кмета на Сатовча още миналата година. Разплел схемата, когато негов познат научил случайно от данъчните в Гоце Делчев, че работил към община Сатовча без да знае. След сигнала, част от хората с договори към кметствата разказали в МВР, че не са наемани реално. Колко са горе-долу тези договори? Така по неофициална информация, само за 2009 са около 720 договора. Проверяват се всички граждански договори на общината от 2009 година за общо над 1 милион лева, а поне половината от парите по данни на Велизар са съмнителни за опесачаване, превоз на материали, работа на валяк и други. Оказа се обаче, че малко от наемниците признават пред камера за фиктивната си работа. Колко ви дадох? Колкото искат. Свършихте ли я добре? Да, свършим. Каква ви беше? Дайде ми ти. Решаваме, че микрофонът ги плаши и прибягваме към скрита камера. Питаме и възрастна жена от село Сатовча. Не съм взимала лев, не ми са дали оттам. Толкова време съм до вица. Не съм ни подписвала, не. Не сте и подписвала? Не. Въпреки експеримента ни, кметът на Сатовча упорито твърди, че всичко е наред. Няма такъв човек, който да е работил, да не е взел пари. Случаят е в ръцете на МВР и прокуратурата.